приказваш? Юлече, дай си ръката, не се базикаме. А Ако отида, ти няма да отидеш. ще дълго дена. Да си жив. Честита нова година. То е Йорданов ден днеска. Йорданов ден. Днеска дълго дена, ей! Баща ми сега е Йордан. Баща ти беше, аз го познах баща ти, аз го познах. Се познавахме. Познах го, кафан ходеше човека да пазарува. Иван Уден, кой Заедно Уден? сме работили. Той Аз не съм Иван, не съм Иван. Ти какво Уден, къде си ти? Нямам утре, нямам. Направо да не плав. Той почерпи. Нямам Сега той утре. дай 20 евро, сега толкова. Стига, Дайте стига. ли? Не. Стига. Не, виж сега, аз не съм именник утре, все пак не съм. Юлече, не може всеки ден пак. Не съм. Тя ли берегет? Не може всеки ден. На здраве. На здраве, живи и здрави да сме, Жулка. Нашия го почерпи. От четвъртък го вземи за палетите там. Как? Ако иска, почерпи. ако иска. Идеш очи. То не сам да идем да пием, трябва Там ще работа да се направим. върши. Да. Виж сега, казвам пред всички, Така, на здрави, на Да сме здраве. живи и здрави. Живи и Да се здрави. Корави, всички, да се и ни да корави. и да е корави, и да е корав, Така. и искам моите фенови, Фенки, стига ще с фенове. Фенки и Фенки. фенови, айде и фенови има. фенови и фенки Добре. Така, на здрави. на здраве. Така. Пия, Браво, Жулка. Евала, жив и здрав да си и ти. И ще се виждаме и пак ще има смисъл, ще видим. всеки ден. По-нататък, то не може всеки ден. Ага, всеки Всеки ден. ден не може сега. Има такова ти е. Аз да съм Рокфелере. Като ти каза, пък коза баща ти Ти от дома ли си писи пиенето, нема нерви. Ще видиш ти кое къде си. Готве, ядеш и пиш на корени и после мисля така правиш на мъж. Тъй ли било? Я пали печката. Я да пали ти. Ти си ми на гости, внимателно. Внимай да те Дай, съветвам. бе. Да те съветвам пак. Айде ме съвета печи. Писна ми от тебе. А съби къде е съби? Съби върху, какво ме направи? Целият съм син. Да, знам. И защо? Що ли му попилиш ти? Защото не съм го виждал от много време. Ако го лепниш, Ма къде е, аз не съм го виждал. не, ако го лепниш, какво ще стане? Той взел дал. Вади ножови, вилици. И тебе ще бите. О, ще направо ме убива. Какво да прави? Бе, майтапя се, бе. Какво да го правя? Как да би тебе той, бе? Ти боля ли си? Може бе, ама въпросът е, че аз не мога да го Е, сега видя. виж какво се турило на тебе си, бе. Да, бе. Няма проблеми, ама Ти си ножовка, бе. не мога да го видя, не го знам къде. Ако го лепиш, какво ще го направиш? Не знам. Той нищо не ми направи, ама ако иска нещо, Не, ако иска нещо. Ако Ти иска ще го- нещо, ти ще пробваме. го- Ти ще го питаш. ще се пробваме, ако иска нещо. Не е проблем. А че някой да за мен нещо, жулека нещо, там Ами, не нещо. съм го виждал събито. Ти по-може да го Ако го